Хайде, мамо, хайде да видим малко от домашните, които сте правили. По математика. Малко само да се поупражняваме. Знам, че си го направил. 4 минус 2. Ти си го написал, ама то не е съвсем правилно. Хайде да се върнем. 4 минус 2. Само тази задача да решим, нищо няма да правим повече. Не е 3. 4 пръста. Домахнем 2. Колко остават? Да? Какво? Пластелин. За утре. Трябва да звъна на бащата да купи. Аз нямаме. Гладен си. Ало, Любов, трябва да купиш пластелин. Не знам къде, ще намериш от някъде. Ама сега не е време да рисуваш. Давай сега. 4 минус 2. 5. Няма нищо. Ремонт правят съседите. Не. Вземем тези банани. Браво. Много хубав нос си нарисувал. 4 банана. Махаме от тях 2 банана. Моля те, съсредоточи се. Заедно ще решим тази задача. Колко банана има тук, мамо? Си казваш просто такива. Ти просто така си казваш някакви числа. Там си знаеш числата. И есенни листа ви трябват за утре. Да, 2, да. Браво, мамо, супер си. Сега да видим само и с сестрата да решим някоя задача. Математиката е много лесна. 4 плюс 4, 10.